Ставаме с нещо различно. За първи път в България се проведе докторски рок-фестивал. На сцената на емблематичният античен форум Августа Траяна среща си дадоха български медици от 6 рок-банди. За фестивалът, който лекува душата, разказва Жоро Манев. Вижте. Лекари в основата на рок-банди от цялата страна се събраха на първия доктор рок-фестивал. Той се проведе на сцената на античния форум в Стара Загора, а негов идеен организатор е очният хирург доктор Станимир Трошев. Срещаме се с него след поредната операция, а в залата задължително звучи музика. В нашата операционна постоянно звучи музика. Тя има както лечебен ефект върху пациента, така също и върху лекаря, за да може по време на операцията всичко да протича спокойно. Идеята за фестивала на лекарите-музиканти идва в годините на пандемия, а реализацията се осъществява едва сега. Изключително лесно беше. Още първите участници, които издирахме и се свързахме с тях, веднага откликнаха на идеята. Мисля, че има много неоткрити поне за нас банди, рок-банди в България, в които свирят лекари. И мисля, че ако събитието стане ежегодишно, все по-лесно ще бъде да открием групи, които да се изявяват на този фестивал. Оказва се, че много лекари участват в рок-банди. Има всякакви, има и певци. В едната група, която е от София, група Рестарт, те са трибют група на Лед Цепелин. Нали си представяте какво означава да си трибют група на Лед Цепелин? Значи трябва да имаш гласа на Робърт Палмър и да имаш китарист като Джимми Пейдж, което е уникално, нали? Има много добри и басисти, и клавири. Нашия клавир, доктор Колев, е уникален, ние му казваме майсторто на него, уникален като професионалист, пианист. И мисля, че ще има и за бъдеще все повече групи, които да се изявяват. А на сцената на докторския фест се изявиха 6 групи от цялата страна. И лекарската професия, и музиката имат много общи неща помежду си. Музиката е изкуство, както е ясно, но лекарската професия също е изкуство. И в този смисъл, този, който може да владее експресивните изразни средства на музиката, той може да работи добре с пациенти, защото всъщност лекарската професия е такъв вид изкуство, в който се получава една симфония между лекаря и пациента. Тя изразява една друга част от мене, която в професията си като лекар не мога да изразя изцяло. Рока и този фест, който правим, е една база според нас, която да обедини цялото съсловие. Защото всички ще видим, че имаме нещо общо чрез рок-н-рола. Въпреки натовареното си ежедневие, лекарите успяват да отделят време за репетиции със своите групи. Намираме поне един или два дни в седмицата, вечер, когато да репетираме. Знаете ли колко е хубаво след един натоварен ден да си отвориш първата бира и да се настроиш китарата? Няма по-хубаво нещо от това. Към голямата сцена всички лекари подхождат професионално. Вълнуват се и сценичната треска ги кара да бъдат още по-прецизни в изпълненията си. Но усилията са възнаградени от публиката. Искаме хората да бъдат смели, да обичат тези около себе си, хората, които са около тях, и да носят душата си рок-н-рола.
А след първият фестивал Рок Доктор, нетърпението за второто издание започва в очакването на още лекари, музиканти. Това беше всичко за днес. През август месец Пулс продължава с повторения на избрани теми. Така че ако сте пропуснали някои от срещите с големите имена в медицината, може да ги видите всяка събота и неделя, но в по-ранен час. Започваме в 7 часа и 20 минути. Желая ви спокойно и здраво лято и до нови срещи!